Виждам те е нежна детска книга, която разкрива прекрасната история на семейството на мама Меденка, татко Гризлин и техните приключения с дъщеря им Формина. Целият им живот протича в реда на нещата, докато един ден се появява промяна, която докосва всеки един от тях. Този обрат в събитията събужда емоции и преживявания, които им напомнят колко е важно да бъдат заедно и да се подкрепят. Изпълнена с топлина, книгата разкрива трогателната връзка между семейните членове и важността на техните общи преживявания. Иллюстрациите на Тео Георгиев обогатяват визуалният опит на децата и им създават магичен свят, в който мечоци и емоции вървят ръка за ръка. Виждам те не само развлича, но и насочва вниманието на децата към най-същественото в живота любовта и подкрепата на семейството.